всеки рожден ден и кристали минерал за родените на 8 май. Техният основен рожден ден кристали минерал се казва Оливин. Утвърждението, което съм избрал за този ден е: усещам божественото във всичко. Според църковният календар днес се почитат свети апостол и евангелист Йоан Богослов и преподобен Арсений Велики. Имен ден празнуват хората с имената Арсений и Арсо. Фразата, която съм избрал за този ден е: котка по гръб не пада. 8 май е и ден на цветето ирис, ден на пая с кокос, ден на свободната търговия, ден без чорапи, ден за възпоменание на тези, които са загубили живота си през Втората световна война. Също така е ден на Червения кръст, ден на победата в Европа, ден на Белия лотос, както и ден на Магарето. Също така е ден на таласемията. За всички, които искат да разберат повече за своят личен рожден ден кристал и минерал, в този пост има линк